Дарявал съм за мой много близък приятел, дарявал съм за близки на приятели. Гледам да дарявам за хора по групите, влизам редовно в българска организация за доброволно кръводаряване. Там също намирам хора, които имат нужда. Правя го първо, защото знам, че винаги има нужда, второ, защото съм нулева отрицателна група, подходяща за повече пациенти. Това е нещо, което всеки един човек, който е здрав, трябва да прави редовно. Трябва да се помага безвъзмездно, задължително да се прави с добри помисли. Не за да вземеш почивни дни или да вземеш шоколади или каквото и да било друго. Да е с добро сърце. Исках да добавя, че е нужна много голяма информационна кампания в България за ползите от даряването на кръв, нуждата от даряване на кръв, от безвъзмездното кръвдаряване като политика и като култура на хората. Трябва да бъдат запознати още от училище децата, за да могат да знаят кога станат на 18, защото тази възраст, много по-често хората нямат заболявания, нямат редовен прием на лекарства, неща, които да възпрепятстват кръводаряването. Хората трябва да имат вътрешния стремеж да бъдат убедени, че е нужно и е добро и трябва да се случва.